Честит празник, седнете, който желае. Братя и сестри, велика е утехата от Писанието и аз искрено се надявам ние в него постоянно да откриваме Бога, защото чрез него ние чуваме Божественият глас. Всеки от нас по различен начин, както неведнъж съм споменавал, изживява своята вяра. Опитността ни е различна, уникална за всеки един, по-отделно. За религиозният човек е типично да търси знамения, да търси свръхестествени прояви, които по някакъв начин да укрепват неговата вяра. Аз си мисля, че до голяма степен религиозният човек изпада в психологически екстаз, а не в духовен такъв. Живее един живот на самовнушение, който го кара да плаче, да се смее, да изглежда смирен и да си придава вид на благочестие. А забравяме, че духовната опитност е толкова интимна, че тя няма как да бъде усетена или поне засвидетелствана от хората около нас, защото се случва и извършва в сърцето на човека. Евангелският текст, който чухме днес, говори за много неща. За отношенията социални, богат, беден, от една страна. От друга страна за Божият съд. И в същото време ни учи как трябва да търсим Бога. Днешният отказ като че ли ни отговаря на въпроса, нужни ли са ни чудеса, за да бъде нашата вяра по-силна. Според Спасителят това няма как да се случи. Тома, или по-скоро Юда, присъстваше на всички извършени от нашия Спасител чудеса. И въпреки всичко това, той не успя да се пребори със своето сребролюбие и предаде Спасителя. Това за нас може да ни послужи за поука. Защото всички ние вероятно, или повечето от нас, до някаква степен му подражаваме. Не успявайки да се преборим с собствените си страсти, ние предаваме или разпъваме повторно нашият Господ и Спасител Исус Христос. Сам Той ни говори днес. Ако и мъртъв да възкръсне, те пак няма да повярват. А единственият начин, по който може човек да се предпази, е, четейки закона и пророците, да изпълнява това, което му е предадено. Следователно, Бог не е някъде там, далеко. Той не е скрит зад различни чудотворни икони и места на божествени теофании, богоявявания. А Той е тук сега, до нас, близко. Ние можем постоянно да го срещнем, постоянно да го преживеем, ако желаем това да се случи. Той ни говори чрез Писанието. Той ни говори чрез природата, по думите на апостол Павел. Той ни говори чрез всички обстоятелства около нас. Ние сме длъжни да ги уловим и да ги изживеем. В тях да срещнем Бога.
А тези, които са съумели, минавайки през духовен катарзис, през една истинска метаноя, едно истинско покаяние, да се очистят, те успяват дори да го видят. И най-интимно да го преживеят. В пълния, дълбок смисъл на тази дума. Следователно, покаянието не е в чудото, а покаянието е в срещата на Бога. Конкретният случай – Писанието. Защото тези думи на нашия Господ, Моисей и пророците, законът и пророците, говори не за нещо друго, а за тези книги, които те са чели. Тези книги, които днес наричаме Стар Завет, а тогава е нямало сборник. Такъв какъвто ние днес го имаме. Той е установен началото на II век. Някои казват, вероятно, за да се противопоставят евреите на християнските книги. Това вече е друга тема. От друга страна, Евангелието ни казва, че този отказ, който чухме с вас, че четенето или че по-скоро срещата на Бога е не само в четенето, разбира се, но това четене е удовлетворено, то намира въплъщение в човека до нас, когато ние постоянно срещаме, човекът, който е в нужда. Реално Спасителят не противопоставя богатият и бедният, богатството на бедността. Не въздига бедността в добродетел, не гали по главите бедните, а да пренебрегва богатите. Напротив, той ни учи да се грижим за тези, които са в нужда. А бедният е човек унеправдан, често пренебрегван. И този Лазар е пренебрегнат човек. Единствените му другари са кучетата. Но той не е забравен от Бога и затова получава своята утеха. От тези нахвърлени мисли ми се иска да направим едно кратко обобщение. Да не забравяме, че ние имаме истинската възможност да срещаме Бога, да чуваме Неговият глас чрез божествените писания, в молитва и да го срещаме в човека до нас. Има и други притчи. Вие ги знаете, притчите. Доколкото не сте сторили това на тези, на мен не сте го сторили. А доколкото сте го направили на тях, на мен сте го направили. Визира се грижата за тези, които са в нужда. Аз не искам да продължавам, защото можем да говорим за това, кой е в нужда, на кого да даваме, пък колко да даваме. Това са безкрайни теми, а и те не могат да бъдат догматизирани, нито канонизирани, карани в някакви правила и норми. Всеки от нас по свой начин усеща и, както казах, преживява Писанието. На мен ми се иска действително да съумеем. Трудно се говори в този храм. Това не съм го казвал един път, не съм го казвал два пъти. Аз ще приключа с проповедта и само ще ви кажа едно нещо. Едно време едни мои близки, приятелите още си ходят в тази харизматична църква. Божия църква, те си играят, танцуват си вътре в това, имат си специални песни, си въведоха, малко по-късно не беше характерно за тях, хората. Един западен образец, с музики така силни и казват, ние танцуваме подобно на евреите, които около ковчега на завета са танцували и са хвалили Бога. Много хубаво, това е така. Обаче къде, питам аз, в храма вътре някой е влизал, пък камо ли да е танцувал? Никъде. И никой. Същото се отнася за нас. Оставете децата да дойдат при мен. Това е хубаво децата да дойдат при Христос. Но къде е казано, че по време на богослужение трябва да има анархия? Това не мога да разбера аз. Къде това е казано? И какво общо има присъствието на детето с развалянето на богослужението? Това пак не мога да го разбера.
И това не е упрек към вашите деца. Ако моето, когато беше малко, да правеше подобно нещо, то ще бъде съответно изкарано. Това, че дете на свещеник не му дава никакви права над другите деца. Следователно, вие, които имате деца, сте длъжни да осигурите ред в храма, да съблюдавате, подобно на всички останали реда в храма. Това е наш дълг, за да можем да чуваме молитвите, да можем и ние като духовници да се съсредоточим, доколкото това е възможно за нас, и без това не ни е твърде лесно да го постигаме върху молитвите и съответно върху проповедта, която искаме да споделим нещо с вас. Колкото и това също да не е лесно, а някой може би си мисли, че е много лесно да се проповядва. Много ви моля, предполагам и на другите събратия не им е много приятно, аз не мога да коментирам и да вземам отношение вместо тях, но на мен не ми е приятно. И когато служа, много ви моля, ако някой от вашите деца вика, тръжка се, иска бомбони и други неща, изкарайте го навънка, с методиките, с които разполагате, всеки по-своему, обяснете му или му покажете как трябва той да се държи. После пак го вкарайте, пак излезте, нали, за да може детето да разбере как се стои в храма. Това е също част от възпитанието, което даваме на нашите деца. И така, нека да се довърша, доколкото се спомня мисълта, която беше прекъсната, част от, в края, като обобщение на казаното за проповедта. Нека да не пренебрегваме Писанието, защото ние чрез него научаваме волята на Бога и имайки това съкровище, това изключително богатство, да се умеем, поне от части, да го удовлетворим. Бог да ни помогне, да ни утеши, много се извинявам за забележките, но мисля, че трябва да се казват някои неща. Виждате, и децата сами могат да се наранят. Както и да, аз смятам, че съм разбрал, от който не съм разбрал, съжалявам, това е моето виждане по въпроса. Мисля, че съм длъжен да го споделя, а не вътре в себе си да тая недобри усещания, които и мен тормозят, и вероятно някои от тук присъстващите, които може и да споделят моите виждания. Амин.